Браво, Івчо! Хайде, готов! Вики, идвай! Тука, тука! Браво, Иве! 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 Бра
Внимавай само тук да не паднете нещо. Без ръцете! Без ръцете! Давай!
Викторе, на туспата, Викторе! На туспата, Викторе! Уми! И честа линията на казатото е колко! Да ги даме от това! Хора, шиберици! На първа! Целиш ли, брат? Тата е вътре. Първа топка! Пламен на лице на линията! Борече! Играва таз! Ето,
Браво!